Здравейте, уважаеми зрители. Започва Час по България, Национална телевизия СКАТ. Аз съм Пламен Павлов. В това предаване ще се спрем на една изключително важна, съдбоносна, или как да се изразя, не намирам точни думи, тема, която беше пренебрегвана в продължение на десетилетия. То в тези 45 години, които се оказва, че май не стигат на някои хора, тя въобще беше някаква тема табу. Но истината е, че в тези пък 35 години след това страшно много се спекулира с темата как при Бай Тошо, как при социализма нямало престъпност, всичко било помети масло, това изобщо не е така. И който не вярва в това, нека да прочете книгата на доктор Стефан Иванов «От кражби към убийства». Една книга фундаментална, мога да кажа, без да подозирате в мен, че това е някаква куртуазия от моя страна към нашия гост. Наистина ще се убедите, че в някои отношения криминалните и не само криминалните прояви са много по-тежки и много по-масирани, отколкото днес. Без да идеализираме днес, защото има какво да се желая в момента. Но този мит, който беше използван от БКП, БСП и от различни антибългарски сили, които много често се наричат патриоти, слуги на Москва, на Кремъл, на диктатора Путин, и днес се спекулира колко било добре някога. Въобще това не е вярно. И поколенията, които живяха тогава, аз съм от това поколение също, много добре помнят и Жоро Паветови, какви ли не е случаи на рецидивисти, и включително битови убийства, които днес изглеждат просто абсурдни. Нека да кажем добър вечер на Стефан Иванов. Много се радвам, че сте в нашото студио. Здравейте, благодаря за възможността да поговорим. И поздравления за книгата. Благодаря за добрите думи. Да. Те са напълно заслужени. И аз от моите колеги, нали, са само най-добри така отзиви за тази книга. Как се стигна до тази книга? Защото тая тема наистина беше пренебрегвана. Не знам защо. Ами, как се стигна? Стигна се като една дискусия, тъй като това всъщност бе основата на тази книга, беше моята докторска дисертация, но да. Сам знаете, че когато човек тръгне да чете, не знае какво ще види в архивите. Аз имах, разбира се, някакви предварителни очаквания, но че чак така не съм имал такива очаквания. И когато вече влезнахме вътре и когато започнах да чета, между другото, нека да отворя една скоба, този процес на четене в архивите на МВР е доста интересен. Там има една проверка, едни други да. Специални неща и така нататък. След като влезах вече вътре и започнах да набирам информация, се оказах пред дилемата какво точно, какъв да бъде хронологическия обхват и какъв да бъде тематичния обхват. И тогава реших, че ще разгледам само криминалните престъпления, официално регистрирани в МВР. Значи не стопанските, не престъпленията срещу Народна република България, както е по тогавашния кодекс. Само единствено криминалните престъпления и по-конкретно 4 основни вида сред тях. Умишлени убийства, изнасилвания, кражби и грабежи. Защо направих това? Защото това са максимално обективни критерии. Никой не може да каже, че съм си измислил, че имам някакво мое мнение по въпроса. Това е даже леко, ако щете, чисто статистически подход при избор на темата. Така че така се роди идеята. И второто, разбира се, мое огромно желание беше да се опитам с тази книга да сложа началото, тъй като аз нямам въобще претенцията, че тя изчерпа каквото и да било, на един разговор в едно практически бяло поле. Тъй като темата за престъпността в България не е изследвана, няма такова систематично изследване нито за периода на Царство България, нито за социалистическа България. Вие добросъвестно сочите, че са писали отделни автори, но винаги някак се така по конкретен повод, нали, без опит за обобщение, за осмислене на тези наистина. Да. И разбира се, аз имах късмета, че една голяма част от изворите, които съм използвал, нека да кажа, че всъщност основната част от изворовата база, която ползвам, са архивите на МВР и така наречената комисия по досиетата. Та голяма част от тях беха сравнително скоро разсекретени. И са вече достъпни, тъй като... Да. И аз съм, голяма част от тях съм първия, който работи с тях. И 90% от документите и данните, които влизат в тази книга, практически се публикува за първи път. Аз обаче се представям какъв труд колосален сте положили, защото това са масиви, огромни от документи. Нали? Да, искам да ви кажа само, че сега вие сте, разбира се, доста много по-добре от мен наясно с тази ситуация, но широката публика едва ли. Не, аз съм средновековец. Всяко една, не за работа с архивите имам предвид. Всяка, понеже аз давам за всяка една година данни за всички видове престъпления. Например, интересувате се колко убийства има България 1963 година, влизате и виждате. Всяко едно нещо е вадено от отделна архивна единица. И след това са сглобявани и не случайно в така наречената бележка под линия под всяка една таблица има сигурно по 80-100 документа. Така че наистина беше трудна задача. Мисля, че сте дали една изключително обективна и точна картина на всичко това, което се е случило. Да, и
колкото и да изглежда парадоксално, драги зрители, се оказва, че в години смятане за така по-спокойни, да речем при Вълко Червенков, при Живков, нали, и то при по-малко население, нали, и при много по, как да кажа, друга структура, селско-градско, се оказва, че престъпленията са повече, отколкото в, примерно, по-модерната епоха. Да. Всъщност това, което можем да кажем, и вие го загатнахте до някъде в това, което казахте преди малко, че намерих доказателства за безспорно наличие на причинно-следствени връзки между определени социални и политически фактори и между нивата на престъпността. Сега, разбира се, нивата на престъпността вероятно щяха да следват своя естествен ход и без в България да имаше преврат от 9 септември 1944 година, но спецификите, които налага след това, е най-вече така огромните миграционни процеси, демографски преобразования в България, спомагат много за този процес. Във всеки случай, дори нашата съвременност дава примери с, като да речем, руската агресия в Украина, където криминалният престъпник Пригожин, нали, мобилизира затворници. Всъщност, то криминален профил има и диктатора Путин, нали, белия молец, как са го наричали в криминалната хроника на Ленинград, тогава все още, но както и да е. Сега, ето динамика на криминалната престъпност. То само това можеше да бъде дисертация и да бъде книга, така е. А вие сте го надградили много повече. Така е. Това е първата глава, динамиката в която... Но аз още веднъж ви поздравявам, че и вас и колегите, които са, когато обсъдим дисертацията, че 44-89, защото ако бяхте дали примерно 10 години, 20, нали, нямаше да бъде толкова завършена картината. Макар че това ви е коствало много усилия. Да, защото пак казвам, съвсем различни са обществените условия. Да, да. Значи би било абсолютно, ако бяхме спряли само в динамиката, това означава, че ще бъде една чисто такава статистическа работа, която ще даде просто едни данни. А все пак ние трябва да го вкараме в контекст, да видим ситуацията, как влияе и така нататък. Представили ли сте книгата в МВР? Пред ръководния състав на МВР? Не съм я представил. Аз те дори... трябва да се заинтересуват, да ви поканят и може би да тръгна да изучават. Дори, като... дори изпратих на официалното представяне на книгата, което беше преди 2 месеца в София, официално, чинно, почтено. Изпратих покани на цялото ръководство на МВР и на академията, никой не се е отзова, но вероятно са били ангажирани, да. Има време напред и така. Дай Боже. Сега, нека да тръгнем така по структурата на самата книга. Вие разглеждате първо кражбите на обществено и лично имущество, като все пак някакви разяснения какво значи лично и обществено, тъй като да. При комунизма малко беше... Да, но слава Богу, да. Изворовата база ми разрешава да ги разглеждам паралелно. Да. Те са така са водени. Значи като цяло, кражби е имало и преди, имало и говори в Царство България, имало и след това, има и днес. Светува, да. Нали? При кражбите, искам да кажа едно, че кривата на криминалната престъпност като цяло, така наречената средната крива, да. Е относително динамична. Но четирите вида престъпления, които аз са много, много различни. Ето вижте сега тук, това е почти една кардиограма. Нагоре, надолу, абсолютно, нагоре, да. Надолу, нагоре, надолу. Имаме едни много скокообразни развития при кражбите. Какво е характерно за тях? Голяма част от кражбите, особено в първите 15-20 години, се извършват на стоки от първа необходимост. Крадат се неща, които се изяждат и изнасят. Дрехи, стоки, храни и така нататък. Окупацията на съветската армия, нарядите, нали въобще... Yeah. Сега вие знаете, че тези години никак не са леки. След военните години, да. Във всички държави има проблеми, но в България продължават малко по-дълго, отколкото, да. В някои други държави. Също така, което е интересно, може да се каже, че голяма част от кражбите, тогава се е изследвало, аз има специална разработка малко по-нататък, принадлежат на така нареченото ромско население, което тогава е наречено циганско население. Да, да. Обаче много интересно, че не всички от него правят тези кражби. Огромна част от това население всъщност не е криминално проявено. Някъде около 15% от него, това са около 20 000 души, това са така наречените странстващи роми, които не се установяват на едно място, които са номади. Говоря за първите години до началото на 60-те. И всъщност първите години това е в основата на кражбите. Едва 60-70 вече започват да се крадат по-интересни неща. Вие сте много извън... по-млад от мен и няма как да... Аз помня обаче тези цигански катуни, които... Да. Нали, не знам властта кога ги спря, някъде 70-те години предполагам, че успя да ги застопори някакси. Има една дълга и неравна борба в опитите да се принуди това население да се застопори на някъде, и да. Тя е саботирана двустранно.
От една страна от самите странстващи роми, които не искат да се установят, от друга страна от хората, където пък тръгва да се установяват, те пък не са съгласни. Като трябва да признаем, че те всъщност основно правяха кошници, лъжици, т.е. не всички от тях са криминални елементи. Тия са други. Те са описани, аз съм ги описал специално. Това си има кошничари, има си всякакви други, но има си такива, които специално се занимават с това. Има си специални родове, които се обучават на това. Още от малки, има си, аз съм го описал за там джипчи, да, на млади момичета, на които им се реже палеца, за да могат да крадат по-лесно и така нататък. Те са между другото по-скъпи на пъти, когато ги купуват, те са по-скъпи, поне с професия от малки. И така нататък. Тоест голяма част от кражбите са там. Но нека кажем, така и така започнахме. Около 4-5 пъти е по-голяма престъпността сред ромското население спрямо другите етнически елементи на българската нация. Но то е разположено предимно единствено в леките престъпления. Да, те са кукушкарски, тук почти няма убийства, криминални серийни такива някакви и такива изпълнения. Няма. Така, значи... Може би интересно да видим една графика, която показва съпоставката между кражбите на частно... Вие бяхте детето, любимото дете на СДС. Това, вероятно, така хората от моето поколение го помнят, нали? То става дума, цялото ви поколение беше така увлечено от сината идея и това е напълно нормално. Аз лично съм бил винаги увлечен от историята и винаги съм искал да... Не, става дума, че една от мантрите, която БКП, БСП вече разпространяваш, че няма да може да се краде. За първите демократични избори ги спечели БСП. Аз не казвам, че ги е спечелила благодарение на това и на знанието на капачки, но едното беше, че няма да може да се краде повече. Всичко ще стане частно, пък от ТКЗС-то се краде много по-лесно. ТКЗС-та е много интересно, защото в ТКЗС-тата те дори не са ги констатирали кражбите, защото те са толкова малки, дори се е считало, тук има спомени на хора. Именно. Дори се е считало за нормално, когато не ти достига зелки, да си вземеш две турби зели и да си занесеш вкъщи, дори няма да те спре портиера, те пита къде ги носиш, нали? Ама то за това на тези нещените доброволни бригади имаше едни хора, които проверяваха, да речем, можеш в чантата да си вземеш 10 чушки, но не да си вземеш 10 кг. И даже в спомените на един от хората от тези години си казва, че това е директно криминогенен фактор, защото казва, ние работихме за 68 стотинки надница на така ден. Е. Това е невъзможно. Това беше двустранно един вид. А тук е въпросът директора, който е корумпиран и е купил поточна линия от някъде, която за нищо не става. Сигурно, сигурно. Но това са мързични мащаби. За консервна фабрика, примерно. Естествено. Сега грабежите, нали те не че... Само да кажа за тази, която виждаме в момента, за съотношението между кражбите на обществено и кражбите на лично имущество по години. Винаги кражбите на лично имущество са по-голями спрямо тези на обществено, но в така средния период на социалистическа България има едно почти сближаване на тези две елемента. Виждате, с синьото е кражбите на обществено имущество, а с кафяво на лично имущество. Имаше такава манта, те ни лъжат, че не плащат, ние ги лъжим, че работим. И каквото не ти достига, се го вземаш. Нали? В спомените на един от осъдените, които аз съм цитирал, той казва: ама другарю съдя, гражданино съдя, те са му давали така. Ама аз не съм откраднал, вика. То не е на никой, вика, то е общо. Аз не съм го откраднал. Що ме на общо, значи не е откраднато, нали? Така че това също беше интересно да се види. Беше парадокс, че те наричаха гражданин, когато лишават от граждански права. Точно така, да. Тогава вече нямаш правото да кажеш другарю. Така. Така, това беше по отношение на кражбите. Да. Кражбите е динамично престъпление. Следващото престъпление, което... не знам кое ще заредите, грабежите, но... Грабежите, да. Грабежите, да. Грабежите имаме едно устойчиво развитие, за разлика от тази кардиограма, както шеговито нарекахме статистиката за кражбите. При грабежите имаме един постъпателен растеж само нагоре, ето виждате го в момента. Първите години, края на 40-те, началото на 50-те години, практически има под 100 грабежи на година, за да финишираме края на 80-те на 900 грабежа годишно, като междувременно във втората половина на този период не само, че се увеличават като брой, но те стават и много по-ужесточени. Започват да се появяват много често грабежи, които завършват с убийство, макар че то не е планирано. Все по-често започват да се явяват въоръжени грабежи. Нали, първите години след преврата по различни причини са така гледали да обезоръжат опозицията от страх да не вземе нещо да се случи, но явно по някакъв начин вече последните години... То тогава някои от грабежите ги правят самите партизани, тъй наречени шумкарите. Нали, не само, и връщащи се от фронта войници и руски, това го има също. Отмъщават или търсят справедливост и тем подобни измислици. Така че при грабежите имаме едно развитие само единствено нагоре. За грабежа е интересно да се... Изнасилванията са нещо, нали, наистина много драматично, нещо ужасно. Аз като дете имам спомени, някаква
банда, която беше изнасилала момиче, което бяха осъдени, после при една амнистия за 9 септември ги пуснаха, а момичето вече се беше самоубило. Да. И разбира се, тук данните, вие сам го казвате, не са съвсем проверими, защото много често тия неща не са се оповестявали от срам. Особено да, в първите години. Да, особено в първите защото, години. Защото, знаете, времена. Спомените да. От тези години, а и българина има така едно ужасно такова ориенталско, абе, тя сигурно си го е търсила. Да, това да, нещо да. Не може тя да не е, нали? И просто хората са предпочитали да не го преживяват това нещо, но при изнасилването трябва да кажем още два фактора, които са много важни, които имат значение в това. Първо, че така наречения аборт по желание е разрешен едва 1956 година. Да. Което в много от случаите, когато изнасилването завършва с нежелана бременност, всъщност е водило и до редица усложнения след това, разбира по редица се, да. Други причини. И другото, то на, което... на всякакви равнища. Да, лични, семейни... Да. Другото, което трябва да кажем, един от най-големите изследователи на този вид престъпление, казва, че всъщност това е най-дълго продължаващото престъпление. Защото в голяма част от жертвите то продължава до края на живота им, независимо, несъмнено, че физическо да. Това е приключено. То психически, психическата травма е... Да. И дори когато разговаряхме с колеги, дори те казват, да бе ти казваш за тия години, ми то може би и днес е така, ако не дай си Боже се случи, може би някои от хората ще предпочитат да не се опубличава това нещо. Напълно... Така че при изнасилването, но сега искам да кажа нещо много важно. Има, тук разбира се, всичко е подплатено с документи. Края на 50-те години залавят един човек за изнасилване, когато започва да тъкат действията по разследване. ВХ, нека да го спомена с инициалите, да, аз работя да, с инициалите. Да, да, това искам да отбележа, че колегата нали, много конкретно щади достоинството не на тези убийци и грабители, но на техните потомци, защото те не са виновни, никой не се избира. Така че мога само да поздравя доктор Стефан Иванов с това принципно да. Решение. Да, като добавям, че за всеки един документ отдолу има подбележ, под линия има да, документи, да. Който иска може да отиде, ще види името. Но именно. Аз не искам да го разказвам. Не, коректно така, е така да бъде. Този ВХ, за който говоря, когато започва разследването, оказва се много извратен и така нататък. И той признава, че е извършил 532, за последните 6 години има 532 полови сношения с жени. Той си е слагал резки като в затворите. Да, да, да. Повече от половината от които не са били по взаимно съгласие. Значи ние имаме един сериен изнасилвач с повече от 200 изнасилвания в края на 50-те години. Разбира се, 99.9% от тези жени не са подали поради причините, да. Но това не означава, че това нещо не е съществувало. И сега, ако, например, излезете на улицата и кажете на една жена, примерно 80 години, че 50-те години имал един човек, документиран от Народната милиция, който да. Я направил 200 изнасилвания, тя ли ще ви каже, че сте лути, ще ви удари шантата по главата. То няма трети вариант. Само, че е факт. Лъжата е жестока. Абсолютно. Лъжата, пелената на лъжата е жестока и просто не искам да ви разказвам. От излизането на книгата, какво съм се наслушал, какво съм се навидял. Просто воя е жесток. Вярвам ви напълно. Сега умишлените убийства, като то тук между умишлени и такива... Няма желязна дефиниция, нали? Разликата е в самите архиви, защото когато има умишлено и непредумишлено убийство. Да, непредумишлените... Например, тръгва някой да те прави нещо, ти се защитаваш, убиваш го при защита, това вече не е умишлено убийство. Абе то не е, но тогава правото не правеше особена разлика. Има два различни състава, да, но да. Сега първо нека да кажа, че убийството е най-обективното от гледна точка на всички престъпления за изследване. Така е. Защото при него или имате труп, или имате липсващ човек. Да. И ако, както преди малко казахме при изнасилването, една жена може да има срам, страх и да не го подаде, или па ако една кражба, вие предположите, че тя е незначителна, няма смисъл да подавате сигнал, при убийството това не е възможно. И за честна, тогавашните криминални милиционери, включително и на днешните полицаи, всъщност при убийствата имаме между 93 и 100% разкриваемост, на което е. И като имате предвид, че тогава почти не е имало техника, ние сега сме свикнали да гледаме разни филми и така нататък. Работили са предимно с сивите клетки, както казваше Еркюл Пуаро, нали, в Агата Кристи. Аз съм го виждал отблизо. Имахме такъв филиал в Плевен на времето и съм обучавал няколкото ще такива полицайчета, които просто като Коломбо, нали, който беше им в кръвта. Нали, да. Дай Боже такива полицаи да имаме. Най-интересно, което аз четах в архивите, което е много наистина за мен е стресиращо, как са били архивите тогава? Така наречените албуми. Да. Спомняте си хартиените снимки от едно време. Да, да, да. Само че тия албуми са по окръзи. Тук имате за Кюстендилски окръг, тук имате за Кърджилийски. Ако решат, примерно, да търсят, те трябва да се разорват през всичките. Да. Въобще е било много-много трудна работа. И въпреки всичко, не, значи трябва вие като напълно обективно давате така и оценка за професионализма. Абсолютно, но искам да кажа, че броя на убийствата е нещо, което изключително много така подробно изследвам. И тук трябва да се каже задължително, ако можем да видим при броя на умишлените убийства.
Имаме огромни нива на умишлените убийства в първите следвоенни години. Логично. Между другото, такава тенденция много не и в други държави. Да, да, да. Логично. Знаете, връщащи се от фронта, той сега го наричат посттравматичен стрес и така нататък. Цената на човешкия живот е била почти нулева. Да, още повече хора да кажат, почнеш един път да убиваш, трудно спираш. След това започва един лек спад, който в началото на 60-те години спира и се установява на една почти права до 1989 година, 25-6 години подред, имаме средно по 200 умишлени убийства годишно. Някои от тях са така доста абсурдни. Нали? Смисъл, знам такъв случай, когато спорят кой да полива в някаква леха и да не убива другия значи, с лопатата. Огромната част са такива. Да. Много малка част са предварително планиране. Да, сега обаче направим пауза за новините на телевизия СКАТ и ще продължим нашия много интересен и много поучителен разговор с доктор Стефан Иванов.